Здравейте! По повод интереса и въпросите, които ми отправихте във връзка с плетенето на совалковата дантела, днес се включвам да ви разкажа за другия основен инструмент, който ни е необходим за плетене. Бях ви представила видео как може да изработите сами своя цилиндър, върху който да плетете дантела. Друго, което ни трябва за плетенето, това са совалките. Откъде може да купите совалки? Совалки се продават в творчески център на Калоферската дантела в Калофер. Те също имат онлайн магазин. Не съм сигурна, там ще проверя дали са представили совалките. Цената на една совалка е 3 лева. За начало, за да можете да започнете да работите, ви трябва 20 совалки. Другия начин, по който може да се здобиете с совалки, е да ви ги направи някой майстор-стругар. По-късно ще напиша описание точно за размера на совалката за плетене, за да имате информация и за това. Българската совалка много прилича на бабиното вретено. Тя се състои от две части. Едната е сърчице, другата е палтенце. Върху сърчицето навиваме конеца. От двата края на конеца имаме по една совалка и за да не се цапа конеца, отгоре се слага палтенцето, което го предпазва. И сега ще ви покажа как се навива совалка. Оставяме само сърчицето в себе си, вземаме единия край на конеца, навиваме от горната страна и поставяме палтенцето с тясната си част надолу, за да може да изкараме конеца. След като извадим конеца, вадим сърчицето и от долната страна започваме да навиваме конеца. Ето вижте как. Слагам, захващам конеца и започвам да го навивам около совалката. И след това продължавам с ето това движение. Хващам с двата пръста. Тук държа конеца и въртя само совалката. Ето точно това движение като преденето. Когато навия необходимото количество от конеца, обръщам совалката и правя този захват. Кръгче около палеца и показалеца, в което мушкам совалката и издърпвам конеца. Така едната ни совалка е готова. Слагаме палтенцето отгоре и вече имаме совалка. Развиваме необходимата ни дължина конец, която ще навием на другата совалка. Отново хващаме края и повтаряме всички движения. Навиваме кончето отгоре, поставяме палтенцето, изваждаме сърчицето и започваме да навиваме конеца, като отначало навиваме конеца около совалката и после започваме да навиваме совалката. Движението е към нас навътре. Важно е да се спази посоката на навиване, защото в противен случай няма да можем да контролираме дължината на конеца си. И така навиваме конеца. И нашата двойка совалки вече е готова за работа.
Преминаваме към следващата.